Pa normalno da smo razočarani da smo izgubili utakmicu. Razočarovani smo će zagubiti mač. Ali mislim da je da publika danas videla jednu izvanrednu utakmicu. Pa će misli će... Daj Bože da ima više ovakvih utakmica. Publika vide dneska dobar mač i daj Bože da ima povećih takiva mačevi. Mi smo prvo poluvreme igrali izvanredno. Prvo poluvreme igrahme dobre. Kod 0-0 imali smo 4-5-100% situacije da damo golove, nismo dali golove. Pri 0-0 imahme 4-5-100% položenje obačine u karah. Zato smo bili kažnjeni. I zato behme nakazani. Drugo poluvreme Črnomore je bilo daleko bolje od nas. Toro poluvreme Črnomore beše podobre. Da li smo mi otpali zato što smo imali nekoliko igrača koji je bilo u tima, preležalo gripu. Otpadnali sa sila, što to imahme nekoliko futbolisti koji igraha ceo mača, imaha grip pre sedmice. Ali nismo imali snage ni moći drugo polovreme, iako smo pokušali da nešto nemaš više učinimo. Sili prosto vtoro to polovreme, iako su se mučeta opitali protiv da jednog obrnat danas mač. Črnog mora koji je bilo izvaredno. Sve što je jedin Črnog mora koji je veće mnogo dobro i čitav i pobeda. Bugarskog prvenstva. Nadijam se poći takije mače da stane bugarskog prvenstva. Na vaše umljivanje igraš ti je pomoć u Tirovano Črno more, Milen Batkov. Komentara za mače. Komentara mi je, če za prvi път от началото на първенството изиграхме един матч с толкова много положение и отбелязахме 4 гола, които ни бяха достатъчни, за да излезем победители. Ти изглеждаш много лесно дойде тази победа. Така ли бе вътре? Еми като изключим първите 20 минути, след това изглеждаше лесно. Но първите 20 минути видяхте, че отбора на Локомотив София изтърва невероятно много положение и логично бяха наказани. Господин Петков, с гол бъркахте се на перната, това че всички централни защитници на Черно море влязаха в това мъжа. Ами объркахме ги с по-голямото желание за победа и себераздаването на всички футболисти. С това ги обърках. Смяташ ли, че това бе най-добрият мач на Черно море от началото на сезона? Убеден съм. Убеден съм, толкова положение ни сме изиграли до сега 12 мача, ни за 12 мача нямаме толкова създадени положения, колко създадахме днес. И тогава да кажеш, според тебе, къде бе разколничето на успеха от към толкова гол и положение, защото трудно сътворявахте такива в предишните двобои? Еми, аз ще го повторя. Пак бяхме агресивни, както във фаза защита, така и във фаза атака и затова създавахме толкова много положение. Искам да кажа, че бяхме агресивни всички футболисти, не само 3-4, бяхме 11 човека, бяхме агресивни и в атака и в защита. И това не донесе успех. Милен Петков, вярва ли, че шансовете за участие в евротурнирите не са загубени? Сега не искам да навлизам в подробности, но изоставаме доста. Имаме сега много важни мачове. Ако мога да ги вземем всички до края, мисля, че отново ще влезем в играта. Оптимистите за мачовете, естествено? Естествено, че сме оптимисти. След тая игра, която показахме днеска, няма защо да не съм оптимист.